Здравейте! Жоро Игнатов се казвам от съдебен спор на Нова телевизия. Бившата ви приятелка Веска Каличка се свърза с нас. Тя твърди, че вие сте баща на 3-годишният ти син, когато сте отказали да я припознаете. Впоследствие тя не е могла да се грижи за детето и социалните са го настанили в приемно семейство. Значи първо тук с социалните ще ходите, ще пита такъв е случая и тогава нека каже тя как стоят нещата, аз повече не искам да говоря. Но претенциите й са към вас, че сте отказали да поемете своята отговорност и да припознаете детето. Вие ли сте баща на детето? Не. Казвате, защото сте сигурен или го предполагате? Не мога да бъда сигурен. Откъде да знам дали съм аз? Мислите, че ви е изневерявала или? Не знам, не мога да го направя. Как така да си баща на детето, бе? Бокук, ти цял живот лъжеш, бе. Лъжец. Цял живот лъжеш и останалите хора, бе. Господин Иванов, живели сте на семейни начала, правили сте секс без презерватив, значи теоретично съществува възможността вие да сте баща на детето, нали? Това неговата майка ли е? Не, това е тъщата му. Светославе, не бягай! Бягаш от отговорност. Няма как да ме смачкаш, точно ти нямаш право се мешаш. Защо го прогонихте? Господин Иванов, вярно ли, че системно сте я пребивали, дори сте изчупили предните зъби? Хубаво е да обясните. Ако е така, значи то ще си е доказано, ако съм изчупил зъбите. Значи моите ясни... Вижте хубавата усмивка. Добре, откъде ми е предния... Вижте хубавата усмивка. Къде ми е предния зъб? Кой ми го щупи? Сега ще кажеш, че така съм ти направи аз устата, нали? Всичко от нерви, от Херписите не са от вас. Казва, че сте алкохолик и наркоман, който системно е пребивал. Вие сте съпругата на Светослав. Защо не си каже по колко ривотрила пие? Защо не си каже? Леле, защо не си признаеш, бе? Защо не си признаеш? Погледни си устата от тези свирки. За какво ти замаха детето? От свирки ли ми е? Да, ходи да... От свирки ли ми е? Цел град знае. Мариана, от свирки ли ми е? Цел град знае. Слушай, Мила, спрете с тия неща. Ма вие наистина сте си много мили и скъпи. Нали е вярна информацията, че вие сте настояща съпруга на Светослав. Моля ви само за секунда да замълчите. Вие сте настояща съпруга на Светослав и бивша приятелка на настоящия приятел. Не съм бивша приятелка, просто едни познати сме. Попитай... Как да не сте? Измешали сте си капите? Няма такъв. Ориентирайте ме в тази така, тук интимна дружинка. Господин Славянов Иванов. Дама е бивша приятелка на настоящия ви приятел. Да. Вие сте си разменили просто партньорите. Ами просто така се случи. Да. Но господина няма само син от мене, но има и дъщеря от една жена, която да ни споменавам името, от Пернике. Илонка се казва. Ама хубаво, негово право е да се размножава. Да. Нека да се ограничим до вашия случай. Но не си поема грижите за Александър. Светослав, детето как се обръщаше към вас и вие като какъв го приемахте? Докато сте живели заедно. Не знам, бе. Социалните го замаха още кога беше на 8 месеца. Как това дете да се обръщало към мене? Едно дете на 8 месеца моли да се обърне към мене по някакъв начин. Кога? На година и 8 месеца. На година и 8 месеца беше Александър, не ме дразни. Значи да създавам контакти с тях, те ме гонят, викат ми полиция. И сега ми идва и ми води телевизия. Това са значи пълни глупости. Сега път това е излагаци. Значи той си поема отговорността, че е баща. Като баща да си поема отговорността. Аз това искам. Постоянно на магистралата. По цел ден е на магистралата да ти кам. Магистралка ли сте? Кого? Когато се прибра от Гърция, се прибра бременна. И откъде аз моли съм сигурен, че това дете от мене. Наистина, да. Магистралка ли сте? Не съм магистралка, обаче ме пребиваше от бой, ако не му изкарвах пари. И за алкохол. Къде му изкарвате пари? Работиш ли ти? Той работи ли, ба? Защо ми е разместил опашната кост? Кого ми е разместил опашната кост? Как ви се е разместил опашната кост? От побой. А не от секс? Еми от побой. Не от секс по магистралата. Не от секс. От побой, пребима от бой.
Дори ми Тя знае, бе, те седят тук. Говори, кажи им, бе, да се прави тима. Кажи, бе! Докато сте живели с него, била ли сте бременна от друг? Не. Как не? Светослав беше много убедителен, друго казва. Еми той нарочно, защото иска да се отрече от детето. Звънни, бе! Тук има много хора, къде Изглежда, че... Предлага услугите от целия град. Много хора има тук от целия град. Като знаехте, че е проститутка, защо живеехте с нея на семейни начала? Не знам и аз, не знам, просто де да знам. Не сте бил неин сутеньор. Ма какъв сутеньор? Сутеньор. Изкарахте проститутка, за да живеете с проститутка, или сте неин клиент, или сте неин сутеньор, или какъв? Карам на силането нищо, тя си има желание, аз какво да пребивам бой, какво да тръгна да я спирам. Що ми има желание, нека си хода да прави какво иска, затова нека да се маха и да си троши главата. Но тя като проституира, вие харчили сте от тези пари? Нищо не съм харчил тези пари, бе. Какви пари, бе? Тези пари ги харчеше, за алкохол ги харчеше. И ги даваше и на лихварите, взимаше пари под лихва, за да ходиш да се друсаш. Не е ли така, бе? И продължаваш. Онзи ден са те пазили 2 часа на еврейските гробища. Но трябва да призная, че вашия поглед е много замъглен. Слушаме, господине, може ли... А какво се дължи? Не, дължи се вече на абсолютни огромни нерви и притеснения. Ходете, питайте по колко рецепти взима за ривотрили. Само това по... Какво намеквате, че е наркоманка? С ривотрили се занимава. Оная вечер изпи 1 галон бира и 3 ривотрила, по телефона говорихме. Ама не бе да ходят горе при дома. Добре, защо пием лекарства? Лекарства пием за успокоение. Ма тя не ви остава длъжна. Казва, че вие не изтреснявате. Той не спира да ме притеснява. Не спре да ме притеснява, да, защото... По какъв начин ви притеснява? Когато и да го изгониш, винаги ми е дошъл на моята врата и ми потропа то. Ама не какво тръгва да само да седне да си каже истината. Да разбирам ли, че той в момента така върти и двете ви? Има паралелна връзка. Еми да. И вие също имате приятел. При това негов приятел. Идва при мен и постоянно ми се моли: Веса, Мариана ми изгони, дай ми покрив над главата, няма къде да спа. Само покрив ли от вас? Еми да. Само покрив. Да. Нещо друго? И аз винаги съм гледала от човешка солидарност. Кой ви издържаше вас, бе? Мършо? Една стотинка вкарахте ли вие от тази къща, бе? А кой ми изнесе целия багаж на апартамента, Багаж, бе? ти казвам аз багаж. Кой изнесе целия багаж, бе? Аз ли го изнесох? Аз съм ли психично болна, бе? Наркоман, пияница и алкохолик. Ама толкова верно, че направим, бе, че ви изтрушим зъбите, че ви изтрушим. Изтрошиш ми зъбите. Защо ли правим? Защото ми писна. Къснем главата толкова. Чести казвам, не ме интересува ни камери, ни нищо. Изчезвай. Мършо, деви, майка ти, деви, дисот. Изчезвай там, си гледай семейство и това, аз имам семейство. И не искам да ме закачиш повече, да ме... Нещастница мръсна. Баща ти изгонихте долу от къщата, бе. Помяри мръсни, баща ти изгонихте, бе. Човека къде ви хранеше там, бе. Помяри мръсни. Искаш ли да ви откараме 2-3 места, само да попитате на хората как е правил Свити абсолютно всичко? Откъде имате тази информация? Как че е правила орална любов срещу заплащане ли? Срещу заплащане. Сега, че ви докарам хора, отиваме при тях и снимаме, няма никакъв проблем. Няма никакъв проблем. Така ли си изкарвате прехраната? Не, напротив. Напротив. Като каква работите? В момента съм безработна и ми помагат войчо ми. От кога сте безработна? Безработна съм откакто почина войчо ми Тони. Може ли да ме ориентирате това кога се случи? През 2005 година. От 2005? 2008 година, От прощавай. 2008 година вие сте безработна 6 години. Да. Работих и в София 3 месеца. И как съществувате през тези 6 години? 3 месеца работих и в София. Да не ви питам като каква. Чистачка в един мол. Вярно ли, че сте пребили майката на Веска? Ама няма такъв вариант, бе. Ходете в полицията, питайте навсякъде, бе. Те полицаите не стават свидетели на всеки побой. Те постоянно пускат жалби срещу нас, бе. За щело, за нещело. Сега имам един протокол горе, значи преди 2 седмици съм бил разбил вратата. Значи ходете да видите дали е разбия на тази врата. То всичко сте и разбили. Опашката, зъбите, вратата. Нещо здраво остана ли ви от него? Абсолютно всичко сега ме боли след тия побойща. Но ето Мариана отрича да е пребила майка ви. Напротив, имам свидетели в село Мало село как е била точно пред нас. Комшийката, която... Моля ви се. През
през една ограда през нас. Букук, прибрах ли те дома? Прибрах ли те дома? Дома дойде ли да живееш? Прибрах ли те дома като човек тебе? Така. Как си слагаш кърпата за миене, гъбата за миене, режеш на две и я слагаш в путката и ходиш и себеш? Да говорим ли това? Да говорим ли това? Да говорим ли, че те шибнем? Отварям ли устата? Ама отвори си какво искаш, бе. Отвори си, бе. Отвори си, бе. А това миене с гъбата? Не е миене, бе. Ами? Мъжка си гъбата вътре в путката да ходи да себе. С каква цел? Като в цикъл да ни тече, разбираш, и да не се познава, че е омензис. Ето, целата е това. Вместо тампони? Да, вместо тампони, защото няма пари за тампони. Какво? Това не го бях чувал. Веске, вярно ли, че сте крили така гъбата на едно много интимно място? Това е абсолютно глупост. Леле, 2 деца имам да умрат. 2 деца имам, ето заклевам се. 2 деца. По половинките гъбите са, че ги свалим. Не е нужно. Не е нужно, моля ви се. Дано не са използвани вече. Използвани са, обаче тя си ги пере, извади си и си изпере. Какво? Обади се бе сега, че ви водим на много места, ако искате. Няма какво да спрем. Само гъбата ни ми показвайте, че ще ме довършите, моля ви. Елате вкъщи, деца имат, гледат всичко. Я да видим телефоните до вчера, кой на кого се обажда. Я жената ти на нея се обаждаш. На нея се обажда, бе. Покажи да видим на кой на кого се обажда, бе. Дрисло. Знаете ли, Светослав, какво ми направи впечатление, че в нейния телефонен указател вие сте записан като Лъвчо? Не знам какво е писал. Това е много отдавна записал. Не, и към настоящия момент продължава да бъде. Веска, аз днес ви виждам вас за първи път. И днес видях, че неговото име е като Лъвчо записано. Много отдавна ви казах, че това е много отдавна записано. А искате да кажете, че сте го записали преди време? Да, преди време. Къде се криете зад гърба ми? Май, още го третирате като лъвче. Не го третирам като лъвче. В момента го третирам... Знаете ли от колко време го третирам като буклук и помяр? От 8 месеца. Да, но в телефонния указател не пишете буклук. Търся буклук, а търся лъвчо. Не, търся буклука и помяра. Който не иска си поеме отговорността. И се прави интересен. Готвите се да атакувате? Да, че ударим. Че ударим, честно ви казвам. Толкова пия, че направо ще малко подсидиш тук, направо ще фърлим само дупката. Тук има 2 дупки. Лекар. Сега в момента, че той е на лекарства, а? Че изобщо не пие. Само като направя една крачка и тръгвате да я биете. Писна ми, бе, човек. Писва ми. Ако се окаже това дете, аз си поемам отговорността. Това е точка и приключваме повече с разговора. Склонни ли сте да направите ДНК тест? Да, ще направя ДНК. Ако има кой да ми го плати, ще го направя. Аз пари от мене няма да извадя.